Възкресение Христово бе посрещнато с богослужения в редица православни храмове в Шуманско. Литургия в църквата Свети Три светители отслужи отец Красимир. Около полунощ той изнесе благодатния огън и обяви възкресението на Исус Христос. Отец Красимир се обърна към вярващите с думите: Той дойде, роди се, говори с нас, проповядва, след това беше предаден, пребит, мъчен, разпънат, погребан и накрая възкръсна и победи смъртта. Великден, Великият ден, това е денът на победата на Христос над смъртта. Смъртта вече няма власт на човека. Безспорно, телесната смърт се остава като нещо, което сме заслужили от Едемският рай, телесната смърт. А душевната смърт вече не съществува. Нашите души са спасени с кръвта на Божественият агнец, с нашия Господ Исус Христос. Пожелавам ви светлото Христово възкресение да е с вас. Исус Христос ще го намерим не в големите свещи, не в хубавите одежди на свещениците или в дългите бради. Ще го намерим при нашите ближни, ще го намерим при нашите бедни, при нашите братя и сестри, при всички, които се нуждаят. Там ще намерим Спасителя. Когато Той говори за славното и второ свое пришествие, Той ни говори така: гладен бях и ме нахранихте, беден бях и ме прибрахте, гол бях и ме облякохте, жаден бях и ме напоихте. Така че този съд, неговия съд на второто негово пришествие, когато Той ще дойде като праведен съдия, ще бъде съд на любовта. Но тъй като неговата любов е преголяма към всички, дори и на този съд Бог ще гледа да види в нас някакво добро дело, за да ни дари вечното спасение. Честит и благословен празник! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! След това свещеникът и миряните се отправиха с запалени свещи в литийно шествие, за да обиколят храма. Още две събития, кулинарен базар и концерт, бяха организирани в Шумен на Великден. По инициатива на община Шумен на площад Кристал беше организиран кулинарен базар с участието на 5 читалища от общината. В базара се включиха по едно читалище от селата Благово, Градище, Вехтово и 2 читалища от село Белокопитово. В базара бяха представени традиционни ястия за великденската трапеза, торти, овче сирене, домашни козунаци, сладки и пити, баница с панак и различни печива. Сред акцентите в празничната програма за Великден в Шумен беше концертът на професионалния фолклорен ансамбъл Странджа. Той също се състоя на паркинга на площад Кристал. Ансамбъл Странджа е създаден през 1965 година и е част от културните институти на община Бургас. През годините се е утвърдил като един от водещите състави в представянето на българския фолклор с акцент върху традициите от странджанския край.